Здравейте, аз съм Стефан Роглев, някои от вас ме познават от YouTube, други ме познават от други места, все някой от някъде ме познава, който не ме познава, сега се запознаеме, а аз ще ви запозная какво носим тук в моят сак. Днес какво съм си подготвил? Аз също съм си подготвил, тук ежедневно си хора с различни щуроти при мене. Така, първото нещо, което е много важно за мен, сега ще кажа, що е важно, после ще разбере, що е важно, ето това нещо. Всеки трябва в себе си да има по един силиконов пистолет. Даже още е с силикона по него, защото допреди малко е работил. Работил е, защото Стефан е творил. Творил е, ще разберете после какво е творил. Така, това е силиконов пистолет, с него може да си правите всичко, по някой път дори съм си лепил и обувките. Дори съм лепил обувките на непознат. Веднъж ще трябва да забравя, когато на един случайен човек в едно заведение, в което имах работа, нали, после ще разберете каква работа, му се беше скъсала, ставаше просто за ток на обувка и с силиконов пистолет успяхме да го закрепим. Така, следващото нещо, което човек трябва да носи, в случая за мен е много важно, това е поялник. Всичко може да се запои, когато има нужда. Казват хората на едно тяло, това най-вече за уредите, които работят, нали, на ток, те работят с пушек, който когато изкочи от тях, уреда спира да работи. Така, затова с този поялник аз успявам да ги върна към живота си. Така, тези неща са много важни, защото сега в момента аз трябва да доремонтирам. Увил съм я много добре тук в тези неща, аз не знам дали обичате пукате от тази хартия, аз много обичам да пукам. Успокоявам и нервите, когато жена ми е доса, добре. Това няма никакво значение. Ето тази глава. Тази глава трябва да отремонтирам, защото по нея вече имам няколко щети от една дискотека, в която имах участие. Това е глава на танцуващ робот, който може би сега може и да светне. Я да видим, очите светят ли? Добре, малко светят. Светят ли очите? Светят, добре, очите светят. Но ушите също светят, но то ще бъде отремонтирано, ще бъдат залепени няколко от нещата, детайлите с този силиконов пистолет и ще бъде запоен с този приносим поялник. Защото той е приносим, защото, нали, трябва да могат да си го носят в дискотеките и други места. Друго интересно нещо, което нося, понеже вчера бях на едно детско парти, е тази глава. Ма така, няма да ме чувате, така че ще се я махна на черната пантера. Тази глава също сам съм си я правил на 3D принтер. Тази съм си я правил с ръцете си, а тази съм я правил на 3D принтер. Така, тя ще има няколко подобрения по нея. И още нещо, което нося, когато най-вече съм с моя син, защото той много обича да сме супергерои. Така, ще започнем с първата част. Е една маска на Спайдермен. Това е популярен герой, който всички деца от 2 до не знам колко години се радват. И костюма, естествено, защото без костюма на Спайдермен аз не тръгвам. Мога да се облека по всяко време, да зарадвам някои дете, да обера банка и така нататък. Общо взето, това са нещата, които Стефан носи в сака си днес, свързани изцяло с ентертеймент, с който аз се занимавам по принцип.